Фирмата на Янко Жеков се занимава с транспорт с автовози. По думите му, само след 2 просрочени вноски, банката е изискала всичките си кредити, събрала е дълга му от друга фирма и го е оставила без оборотни средства. Умишлено едва ли не фирмата отива към фалит. Според Асоциацията на българския бизнес, банките са станали безкомпромисни към гражданите и фирмите. Значи имаме стотици сигнали, при които банките вече, за съжаление, даже не чакат повече от 2-3 вноски и пристъпват към принудително изпълнение. В офиса на банката обаче казват, че бизнесменът с автовозите просрочва вноските си от 6 месеца. През това време отказва в предложенията да разсрочи кредита си. Банката винаги е била и в желание, и в състояние да разсрочи, да реструктурира. Самия председател на асоциацията, която е написала това писмо, е в пъти реструктуриран при нас. Той също е наш клиент. Извиват ми ръцете. След като кредитът е обезпечен с над 200%, не би следвало те да искат от мен допълнително обезпечение. Фирмите действително вече трудно погасявали задълженията си. Не се крийте, не се опитвайте сами да се спасявате, не се опитвайте с оборотен капитал да си погасявате инвестиционните кредити, защото се самоизаждате. Никоя банка не иска да си забие клиентите, но като няма комуникация, като има настроение от страна на клиента, че аджеба, криза, тежко е, лошо е, пък мога да ни платя. Няма как да се получи. Според банката, 90 на 100 от лошите фирмени заеми се спасяват чрез предоговаряне. При потребителските и ипотечните кредити най-често това не е възможно. В Русе дори скоро ще бъде отворен първият магазин за иззети от длъжниците вещи. За BTV новините, Константин Караджов.